Поредна седмица ръстът на заразените с коронавирус в Смолянска област е отрицателен – минус 31,7 на 100 при минус 22,9 за страната. 14-дневната заболяемост е паднала на 323,6 на 100 000 души население. Спадат и смъртните случаи. По отношение на 14-дневната смъртност, макар и все още висока, също се отбелязва спад. Отчитаме 19% по-малко смъртни случаи през последната седмица спрямо предходната. С 40% е спаднал броя на хоспитализациите, което се отразява положително на здравните заведения в областта. При тях нещата се нормализират. Свободните легла към вчера следобед са 65% свободни легла от определените за COVID болни. Разполагат с лични предпазни средства и необходимите лекарства. За поредна седмица и броят на излекуваните е по-голям от този на заболелите. В най-голямото здравно заведение в Смолянско, областната болница, в момента са настанени 53 пациенти с COVID. 4 от тях са на интензивно лечение. Успокоява се положението. Подготвени сме за почивните дни. Имаме готовност. Знаете, че ние работим непрекъснато. Пожелавам на всички светли празници. И призовавам да бъдат внимателни хората, защото вируса не си е отишъл. От областния щаб като цяло призоваха към отговорно поведение и спазване на противоепидемичните мерки по време на великденските празници.